Hey Victor'a, Manu! Manu! Hey Manu! Какво ми стига? Дай! Каляне, махни се! Айде! Бачо, почваме! Свободете се! Айде, Боев, кажете да вече сега! Бобите ли те, бе, човек? Това се пренасе. Снима се. Снима се. Ти пишеш колко вюрс ли имаш? Какво? Колко вюрс в момента гледат ли? Да. Якъв е меседжа, който са ни платили? Нямаме право да го проверим. Хайде слепа. Чакай, аз. А той в какво се... А той в какво се подава нещо? Лайвстрим на живо. Ама, в кой сайт? Лайвстрим! В кой сайт? Лайвстрим! Пишеш лайвстрим, да. Може да се прави сам? Мога да. 18 хора вече ни гледат. Имаме 2 меседжи и 0 лайка. Мисля ми да не хода да... Мисля, че имам си агитка. Еби, да. Добре. Биле! Ей, свободете се, Това не бе! са тия, които падна. Колко е резултата? Kom, Rasmus, presse! Der er to. 3 меседжи. Du er alene. Og Philip. David! Spil ud af. Og så op ad linjen. Абе, стопете, бе! Дай подкачате! Аре, дай ме! Обен, чек! Аре, Вики! Luft det! Luft, lige frem! Igen. Kom, Philip er der, Philip! 5 меседжа. Og så prøv at se, om vi kan åbne dybderne! Dybde! Айде, лайк. Откачи се, били закупчай го. Кой се откачи? Телефона. Той се откачи, бе, той ще падне всеки момент. Не бутни го натам, бе. Иди към тебе, ти по-близко, бе! Ей, махни се един Това е друг. да подсигури! Да, не прецакаме само на лайвстрим. Не знам да сте. Но махените са виновни, ако прецакаме лайвстрим. Ти гледай тук в екрана и ми следи топката, аз ще движа. Стига! Стига, бе! Твоята не е 19 вилърс. Айде, 0 лайка обаче. Да. Сигурно меседжите са снимали по-хубаво, бе. Абе, Николай, къде биш там, бе? Да, бях седя. Кариерата ми успя, като твърде бързо. Откачай. Абе, Танасе, ти си ми... Дръж батерията. Това не е. Аз ще го закача. Bevægelse. Kom. Rigtig godt, Philip. По-често. Откъде да знам, защото не е хубав механизъм. Къде да знам? Нищо не се вижда, но това е друг въпрос. Те миналия матч са били. Те са добри, те са най-добри. Яни, отидите да тънча, бе, Яни! Хасе! Айде, бе, капи, бе! Там си, кап! Дай плеш, какво има? Аре да обърнем камерата. Вили, аре да обърнем камерата. Не няма. 7 месеца. Да не може да ги видим. 8. Покачват се. После може да имам ли право да ги видим? Да, разбира се. Ивана! Опити стане да остане ли обратното? Да, Ако е меседжите да толкова, са само българи различни. ли гледат това или не обичайно? Българи, разбира се.
Викторе, бий, Викторе! Сигурно родители. Дави! Някакъв... Едно ти. Ака ли се чува на лайв стрима? Един лайк! Yes. Ще мина небрежно. Ляла били. Ще ме интервюираш? Снимаш ли? Снимам, да. Нищо не се вижда. Искам да направя. Ма то нищо не се вижда. Връщай, пази! Ей, какво става? Защо му отпадаш това, бе? Пимове. Затоски! Долу бе, хвърляй се! Дай му я! Айде, бе, Деви! Дай стави си нищо на сетне на кръста! Абе, Биляне. От 19 вюра станаха 18 вюра, но имаме 2 лайка. Заради тебе имаме 2 лайка. Десна си. Снаков! Малко може назад. Благодаря. Това с която програма се прави на телефона? Лайвстрим. Да, се сваля. Теглиш лайвстрим, има едно бутонче, натискаш го и почваш да предаш на видео. И който гледа. О, 20 гледачи имаме. Да кажем, снимате с толкова за мен. Livestream.com, нали така? Да. Нали? Не махай с тази пръчка. Livestream.com, нали? Да. Да! Ало? Не ми отпред. Биляне, спри да махаш тази пръчка. Да, бе, всичко е народ. Малко не се вижда нищо. Резултатът е още 0 на 0, нали? 0 на 0, нали? Да. Какво? Чувате! Викторе, потира напред! 20. Наберете всички глава, чакайте другия да... Ей! Подайте си я! Искайте тази топка! Съдята, бос. Опа! Дай, Викторе! Дай, Александров! Боже! Айде, гол! Нико! Нико, Рони! Малко съм мръднати, че нищо не се снима. Весо с какво ли... Камерата на бащата на Влади. Не, камерата на бащата на Влади.
Ма не е лайвстрим. Само ние сме на лайвстрим. Дайте си, бе. Ние сме по-яки. Възможно. Мисля си търсиш какво да държи. Ела да дръж тази батерия, ще ме мръзна. Гриняр. Айде, че ни правят така. Нямам толкова дълго. Червен картон. Викторе, работай, поточа се. Поточил сте се потайна вътре, бе. Сама! И така става. Дай скоро се! Удай! Ей! Той като някакъв... Excuse me! Отиди и го удари по газа. Аре, дръпни се, бе, тапанар. Спи да махаш тази веса. Не мога. Там моите валици. Да. 22 без неизвестно. Ти си я разкрутил. Били 0 на 0, нали? 0 на 0. No. Нула. Трябва да има сила да изкара. Обърни се сега, наклони насам! Правен. Тук е бавен бега, използвайте го това нещо. Още. Валя ще взема от 3. О! Хайде, Дейвид! Вратачето не е малко. Наклони! Наклони насам с Николай, какво правите? Рана, срещай! Аре, бъркаха. Аре, кафи! Браво. Кафи, за къде пъсаш, бе? Excuse me? Кафи! Не, остави го, бе. Виктор, бягай, остави там! Наскоро сте за целията, кой? Там, бе, виж къде съдята, бе, Александрова, бе, какъв си е? Без да се пута към вратата, той ще изкара. Бягай оттам, Викторе! Махни се оттам, бе! Абе, Викторе, махни се, ще го махнеш и другия, бе! Не го заснех! Рязан Шмайзер. Рязан Шмайзере! А Ивана ли го вкара? Ало? Дай още едно по време, бе.
Livestream.com. Дай пресичай! Аре, сега! Аре, Втория! Спокойно там, не бързай! Не бързай, бе, спокойно! Абе, вижте къде е фокчето, бе. Надпис. Той път много елегантно, той му застана просто. А как го пускаш стрима? Има ли постава? Идва! Идва Ивана. Да, прибирай, бе! Назад! Виктор е дай назад! Назад! Никой отивай, бой, подсигуни! Стига, Ивана! Пас! Така ли е? Livestream.com. Да. Не съм сигурен, че точно там. Къде се предава?